Здравейте, скъпи ми телчета! При вас новолунието през месец юли ще изгрее във вашият трети дом. Това означава, че на преден план излизат въпроси, свързани с вашите братя, сестри, близки приятели, също така и съседи. Предстоят ви много обществени събития, голямо оживление, голяма кореспонденция по всякакви начини. Било на живо, било чрез телефонни разговори, било чрез имейли в онлайн мрежата и така нататък. Възможно е през месец юли да решите да продадете ваш движим имот или пък да закупите нов, или пък да направите и двете. Това е един период, който е много благоприятен за търговска дейност. Ще сключвате договори, ще пътувате на кратки разстояния. Целият месец е изпълнен за вас с много движение. Онези от вас, които учат нещо и на които предстои явяването на тестове, ще ги вземат с успех. Така че шансът е на ваша страна. Предстои да преглеждате различни документи. Преглеждайте ги внимателно. Ще имате много поръчки, много търговски сделки. Може да решите да започнете сега да учите нещо. Аз ви прегръщам. Вие бяхте с мен Теди и с Астрозона.